си. Заповядайте. Интересно ще бъде това ситуацията след днескашната пресконференция на ВМРО, поне това, което видях до момента. Там има оставена една вратичка за преговори с други партии по същия начин. Интересно беше, тъй като той беше казал преди 6 месеца, че единствената причина да иска да стане кмет на Пловдив това е да може да има балотаж много с мен, и сега, когато няма такъв, явно си сменя позицията и тогава излагал избирателите си най-вероятно. Така че ситуацията в Пловдив ще бъде динамична, интересна, но не може да очаквате толкова рано нещо по-конкретно. Още повече, че в момента потичат номинационните събрания. Това, което е важно да се знае, че ГЕРБ следва и указанията на последния конгрес, който бе преди по-малко от месец. Ние сме изключително отворени в нашите номинационни събрания. На събранията присъства включително и журналисти, както знаете. Граждани спокойно присъстват на събранията. Така че по-прозрачен избор за участници в местно самоуправление до сега, мога да кажа, че в България не е правен никога. Аз виждам от протеклите до момента събрания. Имаме изключително много номинации на много стойностни хора и за общински съветници, за районни кмети, включително вече имаме и първите номинации за кмет на Пловдив, като от двата района имаме две имена, които са на първо място, но след тях има поне по още 3-4 номинации от всеки район, така че аз очаквам да завършим този цикъл от събрания в организацията на Пловдив, поне с между 8 и 10 номинации за кмет на община, които ще бъдат представени на изпълнителна комисия, и естествено ще очакваме решенията на изпълнителна комисия, както за кмет на община, така и за кметове на райони и за общински съветници. Аз лично помолих да не участвам в номинациите. В някои от районите ме номинират, но така ли, че аз съм си направил моя самоотвод. Аз смятам, че всеки един от номинираните има достоинствата и качествата да бъде. Затова е хубаво наистина да има много номинации, за да може най-добрата кандидатура да бъде потвърдена. Мисля, че е прекалено рано да се говори по тази тема. В интерес на истината все още не съм мислил. Много често, за да се постигнат резултати, трябва да се вземат тежки решения. Тежки решения рефлектират върху личността, която ги взима. Няма как да не е това. И аз го изпитах на моя гръб. Видях, че за да направя промените в Пловдив, означават много хора да са с накърнени чувства, мисли, желания, ако щете. Но пък, когато теглиш чертата и се обърнеш назад, виждаш, че всичко това се е случвало. Най-големите проекти в Пловдив са взети след много тежки решения, в които съм, включително аз съм имал и много така политически негатив, затваряне на улици, преместване на цели квартали, но сега капана, голямата християнска базилика. Това са обекти, с които Пловдив ще се годее 50-100 години след това. Но за да бъдат взети, някой трябва да плати политическата цена. Така че трябва да има кмет, който е готов на тези промени, тъй като града го заслужава. Кмет, който има знанията, уменията, подготвен човек. Така че мисля, че ние ще намерим удръсна, харизматичен, хубав човек. Ще намерим такъв и мисля, че ще направим към едно добро предложение пред пловдивчани не само за кмета, и за районни кметове, за общински съветници. Благодаря ви. Кой е този човек според вас? Кой е вашия фаворит? Не, аз не участвам, дори съм предприел да не участвам в самите събрания. Както видяхте, вчера не бях на нито едно от двете събрания. Тъй като това хората ви харесват и ви издават. Но имайте предвид, че всеки един мой жест, дума се тълкува по някакъв начин. Аз, както и съм обещал и на премиера, не участвам. Искам да абсолютно прозрачно от само себе си се случат нещата. И това се случва в Пловдив и съм много щастлив на това, което.